Трите ми най-големи грешки, когато ме болеше гърба всеки ден по цял ден. Когато работех на бюро, направих всички възможни грешки, но после ще ти споделя и какво научих от тях. Първата грешка – пренебрегвах болките. И не исках да променям тогавашния си начин на трениране. Но научих по трудния начин, че да игнорираш болките е най-лошото нещо, което можеш да направиш. Втората грешка – стреснах се от диагнозата. Казаха ми, че имам 2 дискови хернии в средата на гръбнака. Помислих си, това не го ли имат само старите хора? С времето осъзнах, че дисковите хернии не са доживотна присъда, може да минат и са доста по-често срещани, отколкото предполагах. И третата грешка – приех тялото си за чупливо. Не смеех да тренирам интензивно и не смеех да ползвам тялото си пълноценно. Затова днес ти давам следните 3 съвета. Първо, щом нещо те боли, не отлагай, трябва да потърсиш решение още днес. Второ, не се стряскай от диагнозата, почти винаги има начин да се оправиш. И трето, не подценявай тялото си, то има огромен потенциал за самолекуване, стига да му позволиш. Ако ти е писнало да търпиш болките, коментирай отдолу без болки и ще ти помогна да сложиш край на това мъчение.